Маслото се разтопява и се смесва с кокосовите стъргутини. Добавят се предварително разбитите яйца и захарта. В друга купа се смесват брашното с бак повера и солта. Сухите съставки се добавят към течните и сместа се разбърква. Прибавя се ананаса заедно с сока от консервата. Разбърква се и се изсипва в намазнена и набръшнена форма за кейк с дупка по средата. Пече се 40 минути на 200 градуса. Охлажда се, залива се с меда и се поръсва с кокосовите стъргутини.